Ето как световната мрежа променя човешки съдби. Следващия ми гост по някакъв начин също така променя хората чрез своята работа. Тя е фотограф, чиято работа е представена в интернет пространството, в нейната страница. При мен е Албена Маркова Тайс, човек, който, точно както вече ви казах, ползва много активно пространството. Нейните фотографии могат да бъдат видяни на нейната страница във Фейсбук, а не само там, разбира се, и на пленери, и на изложби. Добре дошли. Добре. Развълнува ли ви историята, Албена, която гледахме заедно? Да, определено. Наистина такива истории са тези, които докосват сърцето и е хубаво, че ги има социалните мрежи, за да ни правят съпричастни на тях. Преди време прочетох точно на вашата страница, че така един малък жест, защото ние в делниците си не говорим много за тези малки жестове, те са твърде ценни. Помогнали сте на възрастна жена, която се оказала безпомощна на улицата? Да, както ви казах, нали, това не е нещо, което бих искала да се акцентира върху него. Както са казали хората, да, направи добро и го хвърли на боклука, са казали обикновено, а не, нали, да споменаваш за него. Просто така се случи, че го споменах. Беше във връзка с един клип, който беше в Фейсбук за едно момченце, което се го зъзне на спирка и се гледа реакцията на хората около него. И в този аспект аз цитирах един случай, който се случи точно с мене. На улицата случайно видях една жена, която очевидно страдаше от Алцхаймер, беше загубена. Беше това се случи при първите студове. Тя беше боса, с посинели крака, посинели ръце. Първата ми реакция беше да си съблека палтото, пухинката, която имам, и да я наметна. Просто без да се замисля. И си мисля, че абсолютно всеки човек в България би реагирал по подобен случай, ако види най-малкото това детенце, клипа, който се въртеше и циркулираше в Фейсбук. Тоест, по някакъв начин мрежата промени живота ни, битието ни. Вашата как промени като човек, професионалист, фотограф? Можете ли да кажете, че поне нещата, които правите, сега стигат до повече хора? Истината е, че при мен нещата си започнаха в социалните мрежи, защото когато аз започнах да снимам, първите ми изяви и участия бяха в българските фотосайтове. А те си бяха една истинска социална мрежа тогава. Тогава все още Фейсбук не съществуваше. И те си играеха ролята на Фейсбук. Така че аз от самото начало на моята кариера като фотограф мога да кажа, че имам директен контакт с хората, които снимат и хората, които обичат това изкуство. Сега с Фейсбук определено тази възможност се разшири. Кръга от хора, които могат да бъдат докоснати от моето творчество, от моето изкуство е изключително много по-голям. Не само в България, буквално може да се каже, нали, че достигащ до хората в цял свят. Така че Фейсбук е действително един могъщ механизъм в това отношение за популяризиране на дадено творчество, на дадена идея или на каквото и да е. Казахте за началото, сама споменахте. Кога беше всъщност началото и защо и как стана така тази любов? Откъде се появи любовта към фотографията? То при мен беше доста интересно. Аз не мога да кажа като повечето мои колеги фотографи, аз държа камера от 2 годишен или аз държа камера от 5 годишен, аз снимам от ученик и не знам си какво. Истината, че моята кариера като фотограф изобщо не е толкова дълга. Аз снимам от края на 2006 година. Просто при мен така се случиха нещата. Дейността, с която се занимавах, беше свързана с доста излизания извън града. А природата е действително, или по-скоро извън града, е мястото, в което аз се чувствам изключително добре, много по-добре, отколкото вътре в града. И просто нещата се наредиха по естествен начин. Винаги съм казвала, те много хора го знаят това нещо. Моето начало на снимането беше една есен в Родопите, октомври 2006 година. Това е есен, която предполагам, че много колеги помнят, тъй като есента на 2006 и 2007, така и така до този момент не се повтори. Това беше една изключителна феерия от цветове, края на октомври, последните 10 дена на октомври. И всъщност това бяха моите първи кадри, с които аз започнах да се изявявам в фотосайтовете в България. И от тогава всъщност остана любовта ви към пейзажната фотография. И защо наистина се насочихте само от тази любов към природата?
Как да ви кажа, наистина това е интересен въпрос, и нещо, за което аз от доста време мисля, защото при нас фотографите си има едно профилиране, както при лекарите. Да речем, едни фотографи снимат основно деца, други фотографии снимат основно стрит, други фотографии снимат природа или аутдор, както мене, други се насочват към реклама или към макро. Просто по някакъв начин човек се насочва към тази област в фотографията, която му е най-близка и там, където се чувства най-много себе си. И определено, тъй като природата, това е нещо, което аз се чувствам най-добре. По естествен път нещата се развиха по този начин. Кой беше първият човек, който каза, че това са неща, които трябва да бъдат видяни от повече хора? Кой беше първият, който ви подкрепи в началото? Няма такъв, тъй като всичко си беше някаква моя самоинициатива и аз почнах да си публикувам в сайтовете българските и просто нещата си се случиха. Няма човек, който конкретизиран, за който мога да кажа такова нещо. Добре, но знаем, че пък мрежата дава възможности, но и конкуренцията е много жестока. Как се утвърждава тогава един фотограф там? Чудовищна е конкуренцията, особено в момента, последните години. Даже мога да кажа, че ние една група фотографи в България имахме късмет, че се развихме периода 2006, 2008 и 2009 година, защото в момента при това масово снимане да създадеш име е действително изключително трудна задача. Масово се снима. Хората даже си мислят, че като снимат с iPhone, между това не е лоша идея. И с iPhone също можеш да направиш много хубави кадри. Това не трябва да го подценяваме. Но да, в момента се снима масово, навсякъде, със всичко и да създадеш име на този етап е изключително трудна задача. Говорим, че много е важна техниката, но колко важно е таланта на човека, който застава зад тази техника? Някак си сам по себе си нито таланта, нито пък техниката. Така, още един щекотлив въпрос в нашите среди. Да, техниката е изключително важна, но зависи на какъв етап от развитието си и с какво се занимаваш. Сега, например, ако ти си един слабен фотограф, без добра, перфектна техника си просто загубен. Това няма как да се случи, защото ти трябва за малко време да предоставиш голямо количество перфектни кадри. Но когато ти се занимаваш с пейзажна фотография, но, да речем, или аутдор фотография, на даден период от развитието си ти спокойно можеш да се справиш и с техника, която не е чак толкова извънземна. Стига да знаеш по какъв начин да боравиш с нея, по какъв начин да боравиш и с постобработващите програми, които не са само Photoshop, нали, искам да уточня. Като вече, когато ти лека по лека минаваш етапите на развитието си, в един момент установяваш, че с тази техника, която имаш, нещата вече няма как да се случат. Ти си изчерпал максималното от нея и съвсем по естествен път идва при тебе необходимостта от по-скъпата техника. Един майстор, човек, който знае какво прави, би се справил и с един сапонер, даже от невисок клас. Един човек, който не знае какво прави, ако ще да има за 30 000 лева техника, той просто ще има едни посредствени кадри. Така че от значение е абсолютно всичко. И техниката, която имаш, и постобработващия софтуер, който притежаваш, доколкото умееш да го ползваш. И най-вече, това е вече личното участие, визията, която ти имаш за това, което се случва около тебе, твоето светоусещане. Защото истината е, че във всеки кадър ни по някакъв начин имплементираме себе си и нашето светоусещане. Безспорно е така. Казахме вече и за фотошопа, за това също е една много дискутирана тема. Кога и как трябва да се ползват този тип техника? Да, това е, как да ви кажа, това е една от темите, която само дето ни вадиме ножове и оръжия да се стреляме в вашите среди. Естествено, сега хора, които са, както не казвам, са си купили техника за да речем 10 000 лева, купили са скъпо тяло full frame, някакви убийствени обективи, те си мислят, че тези неща те от само себе си ще правят извънземни кадри. Но да, ама не, истината е съвсем друга. Няма кадър в световната мрежа, който да е с ефекта wow, както аз го наричам, и този кадър да не е пипнат малко или много с Photoshop. Photoshop е, и не само Photoshop, има и други постобработващи програми, още веднъж го казвам, Photoshop не е единствения. Това са само, те ни помагат по какъв начин ние да изведеме максималното от това, което сме заснели. Защото от един посредствено заснет кадър ти няма как да направиш нещо добро. Но без да знаеш по какъв начин, нали, ти да пипнеш малко или много в тези, да владееш функциите на тази програма,
Просто без това си за никъде в днешно време. Хубавите кадри стават само и единствено, ако са малко или много пипнати в Докато ние говорим, вървят ваши фотографии, да не ги неглижираме съвсем. Нека да разкажем любими кътчета, които обичате да снимате и моменти от деня, в които да ги заснемате. Любими кътчета, безусловно, Родопите. Там се е появила любовта, някак се обяснима. Безусловно, Родопите просто... С какво ви плени тази планина? Ами вижте, в тази планина има всичко. Тя е мека, уютна, тя те прегръща по някакъв начин, тя е мистична. Как да ви кажа, нали, по никакъв начин не неглектирам Рила и Пирин, които имат своето очарование, нали, своя алпийски чар. Но в Родопите усещането е наистина особено. Странно, нали, като варненка, че не обичам да снимам море. Който е роден край морето. Истината, че аз море снимам много рядко. Какъв А по относно времето за снимане, има една приказка, че между 11 сутринта и 4 след обяд е ракияно време за фотографа, за пейзажния фотограф най-вече. Най-хубавите кадри стават тогава, когато светлината е по-ниска, когато е по-слаба. Това е времето около изгрев или около заля слънце. И в последно време така популярните нощни кадри, буквално ние всички сме поудели в момента по нощната фотография, действително се получават много интересни неща. Красотата на светлината, красотата на природата по време на изгрев особено, на мен светлината повече ми харесва при изгрев, отколкото при залез, няма как да се получи, няма как да получим това очарование през деня. Ами след този разговор ми се струва, че може и да сме позапалили някои хора да вземат фотоапарати или, както казахте вие, телефони да поснимат. Каква възраст? Има ли изобщо възраст за това да се започне с фотография? Не, няма. Снимат и съвсем малки деца. Има хора, които започнат да снимат и над 50 годишна възраст, които в момента се справят просто прекрасно. Виждам чудесни кадри с страшно чувство в тях и страшна емоция, уловена и красота. Продължавате ли обаче, въпреки интернет пространството, да организирате пленери и тези дискусии и теми, които да обсъждате? Темите постоянно си ги обсъждаме. Аз последно време не съм толкова дейна. Преди бях по-дейна в тези епически борби. Вече спряха, нали, толкова да се вълнувам от тях, защото просто знам, че без фотошоп нещата нямат как да станат. Лека по лека ще се научат и тези, които са начинаещите, нали, в момента. Като по никакъв начин аз, нали, искам да кажа за колегите, нали, които повече разчитат на употреба на филтри и така нататък, не омаловажавам техния труд и тяхната работа, но те пак малко или много си довършват работата в фотошоп. За какво говорихме? За пленерите. Значи пленерите не ги продължаваме, а ги започваме в интерес на истината, защото те по-скоро не са пленери. При мен това са серия от мастер-класове. Сега направихме такъв мастер-клас януари месец във Варна, който мина така сравнително доста добре, се надявам. Подготвяме също така и мастер-клас в София, който ще бъде на 8 и 9 март и следващата седмица за Пловдив. Нещата започнаха миналата година, когато бях поканена да водя такъв мастер-клас в Сан Марино по време на един международен сватбен форум, което беше наистина изключителна чест за мен. И тогава разбрах, че мога да ги правя и тези неща. Сега да сте в основата на тези класове. Пожелаваме успех, пожелаваме да гледаме все повече и повече ваши творби, пък и тези на хора, които се занимават с това чудесно изкуство. Благодаря ви за това ваше участие, за това, че внесохте красота в предаването ни и успех и в бъдещите ви изяви.